по подобен начин е дошъл на власт, по начин, по който в момента в Румъния се опитват да го направят, и Конституционния съд България по абсолютно същия начин. Между другото, в някакъв синхрон, много интересен виждаме, че действат. Ще ви припомня, че в Германия, когато Хитлер идва на власт 1933 година, той няма пълно мнозинство. Той има 33%. Само че няколко месеца по-късно правят така наречената провокация с запалването на Райхстага, обвиняват, включително и Георги Димитров и още няколко български комунисти, обвиняват Комунистическата партия в Германия, решават да започнат процедура, при която откриват, че има, да кажем, незаконни според тогавашното законодателство практики на Комунистическата партия и по отношение на изборния процес. И какво правят, знаете ли? Чисто и просто анулират мандатите на комунистите. Анулират ги, след което ги дават на нацистите и нацистите стават мнозинство. След още 3 месеца са анулирани мандатите на всички останали, защото просто се забраняват партиите. Това нещо се случи в много по-чист вид в Румъния, където забраниха на един кандидат, и то не на един кандидат, а на този, който щеше да спечели изборите. А тук в България виждаме, че подготвят почва.